Отборът на Националната спортна академия в Силлевски направи още една крачка към титлата в женското футболно първенство Swiss Capital League. Възпитаничките на Силвия Радойска победиха категорично като домакини ЛП и Суперспорт с 5 на 0. Головете отбелязаха Тея Панкова и Димитра Иванова през първото по време, както и Юлияна Александрова на два пъти и отново Панкова след почивката в от 23-я кръг. Като цяло успехът за домакините е повече от закономерен, след като почти през цялото време владееха нещата на терена. Така в класирането не се а събра актив от 69 точки, докато ЛП и Суперспорт остава четвърти с 42 пункта. В следващия кръг момичетата на Радойска играят с локомотив Стара Загора, а играчите на Лачезар Паланков с другия железничарски тим, този от Лодив.